И какво става, хора? Вие сте с поредния епизод на Fortnite и в днешния епизод ще играя соло. Как сте разбрали вече от заглавието? Жив съм. Не съм снимал повече от 2 седмици и половина, може би, но този клип ще казвам доста работи. Виждате автобуса как сте го направили. Това е по случай 1 година Fortnite. Да им честит рождения ден. Наистина доста неща постигнаха през този период и чупиха какви ли не рекорди и по най-вече пари, говориме. Но както и да е, ще скочим на едно място, което има доста голям лут. Това се намира на Paradise Palm, само че е там надолу. Сега ще разберете точно къде е, за хората, които, нали, случайно не знам, защото вчера Minecraft DG ми го каза. И съм му благодарен наистина за начало, там има огромен лут, огромен лут. Да, нещата, които имах да ви разказвам. Също така искам да предупредя, този клип ще бъде информативен. Няма да бъде чак толкова геймплей, нали, да се съсредоточа към победата, защото не мога. Преди този клип да го заснема, се опитах може би 1 час да направя победа, но не се получава. След същия слабак съм, който е от 4-ти сезон. Хората забелязвам задобряват, но аз ти оставям същия слабак, защото просто не строя. Това е главната причина, 90% от, нали, времето, което си оставате слабак, защото не мога да строите. Вижте сега да поставя тук лут. Просто забележете лута, който ще събера тук. Да, нещата, които имам да ви казвам е, че грешката, която направи в края на 4-ти сезон е, че взех, т.е. си купих Red Knight-а и така се изхарчих всичките V-Box-а, които имах. Това беше така огромна грешка от моя страна. И нямах V-Box-ове за новия сезон, нали, за Battle Pass-а. Но, крайна сметка, фармене. Малко време отне. Ще кажете защо толкова време ти отне. Еми защото... Само да видя какво ще направя. Взема, бе. Айде, снимчето. Виждате, от време на време леко се размазва. Айде да не се паникаште, това си от мен и не от вас. Защото излизам 4 часа и половина сутринта от къщи. 4 часа и половина, а се прибирам 8 часа вечерта. И абсолютно никакво време не ми оставаше. Не че сега ми остава, просто ви казвам така информативно. И след като се прибера, така по половин, 1 час играех си в World. Това много смешно прозвуча с думичката, нали, с която спуках. Виждате ли просто за какво става просто? Адете тук и се събирате доста голям лут и след това просто скилът. Трябва да имате скилът и така. Поне лута ще ги имате. Горе има чест. Да, крайна сметка си купих Battle Pass-а, тръгнах да заснема един клип, но пак не се получи, защото не правих победа. Соло, общо взето ми е трудно, отколкото дуо или склад. Но не ставаше, не се получаваше. Вечно време така реши да пусна стримчета. По половин, 1 час. Уф, бордър е тука, лад. Това е мега добре. Мога да лутам още по-добре на какво си е. Пусках така стримчета и хората ми викат защо ти е мютнат микрофона. И ми мютнат ми е микрофона, защото лаптопа се намира на хола. И на хола има доста хора. Жена ми и детето са тук постоянно. Майка ми, баща ми и няма как просто да не съм със мютнат микрофон. Опа, шилче, това чаках. Така че вече на време, ако дойдете случайно на стрима, и видите, че мютът ми е микрофона, да си знаете, просто има хора в стаята, няма как. Ще се опитам така неделя, защото днеска е неделя. Неделя си взимам почивен ден, поне... Тук е лутно. Тук е толкова къщи имам, вие се бъркате, къде сте лутно, не видите. Толкова къщи имам просто. Не помня къде съм лутнал.
Добре. И да, това е, като имах да ви казвам. Другите неща са свързани с партньорите ми, партньорите ми от Димас. Вече не съм партньор с тях, защото поради някаква причина сайта им не работи. За нищо не са ме предупредили. Не, тук ще взема митките. А това ще го направя един. Охо. Горе имаше някакъв. Не съм партньор с тях, така че ако нещо си купувате от Димас, то няма как да купувате, защото самия сайт не работи. Не съм партньор и с Kinguin. Там пък промокода ми работи и сайта си работи, но аз не съм партньор с тях. Да вземе тактика, защото ми е по-удобно с него. Не съм партньор и с Кърс, може би затова вече сте разбрали от другите ютубъри. Те направиха така чистка с повечето ютубери, които са по-малко абонати, не знам и... Няма значение дали имат гледане или така нататък, просто направиха една така голяма чистка. Но виждам, че Готика направил там, по-направил и пак си е партньор с тях, което е браво. И здраво ти много кефа между другото. Да, нека да отиваме на место, където има хора. Искам да намеря хора, за да може да има и някакви килове. Защото разказах това, което имах да разказвам. А, вече съм спокоен, улекна ми. Така че, нека да направим сега и нещо за самия клип. Ще лутна и тук, защото съм вътре в блогера. Още един шилд. Опа, размаза се пак, който е в кофти. Еми... оправих проблема между другото с стрима, нали знаете, преди това не можех да стримвам. Еми вече го оправих. Проблема е бил от телефона. Тоест, като си пускам от телефона стрима да гледам, нали, как върви. Явно телефона дърпал някакъв интернет и така се размазвал самия стрим и плюс това имах лаг спайкове. Това е било, нали, главното нещо. Но като снимам клипове, доста по-рядко се размазва. Вие сами мога да видите. Много рядко се размазва. Има доста нови места по мапа. Това ми е все пак първият клип, който заснимам на Fortnite за новия сезон 5. Последният ми беше за четвъртия сезон. Виждате ли, виждате ли какво става просто? Какъв голям идиот съм. Добре, имаме бандажи, т.е. имаме меркит, имаме шилдове. Аз не мога да го уча просто. Дай си слабак. Ето. Това имам някакъв челлендж там за кирката. Остана ми само танцуването. За микрофона, забравяй да кажа за микрофона. Много хора ще се чудят защо така се чувам. Чувам се така, защото използвам микрофона на слушалките от телефона. Тоест, нали знаете, че лаптопите отстрани имат само една букса. И тая букса се кара за слушалки. И те, моите слушалки, самите... Те вътре имат такова, нали, граден микрофон, който може да си говорите. И използвам този микрофон. Оставя. Лад. Ордър идва аз. Не го знаех това, лад. Почекам. Не ми е видял? Не ми е видял, лад. Това е момента да го убием. И сега той отдолу краса, който имаше да е бил някакъв човек.
Представете ли си? А има хора. Аз ще се съсредоча върху това. Ех, не трябваше да стрелям. Трябваше... Откъде ми стрелна това, бе? Аха, и отгоре има. Остана, бе? Ми стрелят отгоре, лека. Ето това е мръсни. Вау. Една се заграждаме. Като вече имаме метки много. Те представят ли се да спечеля? Значи, викам, този клип ще бъде информативен. Уау, няма да им брат. Сега предредим всички, тогава ще излезем. Да видим лута, който стана. Един умря от сторма. Добре. Един хвърля някакъв ракет. Тай кофти, доста кофти даже. Чакай малко. Борд... What? Вижте бордера къде е? What? Как? Как става това? Ах, то че сега ли намери да ми се размазва, бе? Гледай, то че сега ми намери да се размазва. Вижте къде е борд... What? Това за първи път го виждам. Може да наснайпне някой. Опа, ето, снайпне го един. Те някъде при мене. Двама останаха. Още един има там. Другият там, добре, и на двамата знам местото. Тичам натам. Къде е? Добре. Ех! Не, не. Не, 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 не.
да видим сега какво ще е. Не, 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 това много взимам. Няма да имам заметките. Не, няма да има време. Е, баш ти победата, нямам думи просто. Надявам се клипчето да ви е харесало. Ако ви е харесало, не забравяйте да лайкнете клипа и също така да се абонирате за канала. Не забравяйте да споделите с приятели. Вау, баш ти победата. С 5 кила, но какво се прави? Това беше от мен и чао-чао.